Цената на дизела мина психологическата граница от 3 лева. По тази причина бяха организирани и протести в страната. Колко още ще продължат да скачат цените на горивата и ще се стигне ли до шоково поскъпване по Великден? Ще разберем сега от Димитър Хаджидимитров, заместник-председател на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива. Добро утро! Добро утро! Как виждате развитието на цените на горивата в следващите 3 месеца, да кажем? Много зависи от ситуацията в Украина. Ако се задържи така, войната да върви плавно, няма да видим много ниски цени надолу. Може би ще видим 10 стотинки още нагоре. Много, всичко зависи от войната в Украина. В момента няма друг фактор, който да влияе на горивата, на цените на горивата в момента. Добре, ако сега спре войната, до лятото какви цени ще имаме на горивата? Ако сега спре войната, предполагам, че до лятото до 3 месеца вече ще видим цени под 2,80. Ще се нормализират? Ще се нормализират и нормалните цени, които си бяха нормалните. В момента тази цена на петрол е необосновано висока. Няма липса на петрол в света, в световен мащаб, всичко работи на пълни обороти. Така че една цена от 80 долара абсолютно би осигурила нормални приходи на производителите и нормални цени по бензостанциите. Някакви мерки могат ли да се предприемат в тази посока? В момента за... не. А по отношение на акциза? По отношение, може би, но едва ли ще вземат Европа някакви мерки на тази основа. По проста причина, че акциза е основно перо в икономиката на всяка една държава. Шанса да се случи това е минимален. Ще купуваме ли с рубли? И до края на годината не. Ако си спазва договора Руска федерация, няма как. Другия вариант е, сега президента на Русия е малко, как да кажа, слънаравен човек, взима еднолични решения, които неговите хора ги сляпо ги следват, така че не знаем на къде ще отведат неговите решения. Каква е възможността Иран да се завърне на петролния пазар? Лично мое мнение, по-добре не. По-добре не? По-добре не, Иран. Защо? Са опасни. Те спонсорират много опасни групировки. Те за мен са по-лошия вариант от Русия. Руснаците излизат с открито лице и казват, ние ще правим това и това. Иранците са доста подмолни. Това е лично мое мнение. Така че по-добре да продължим да разчитаме на Русия. По-добре Русия. Да разчитаме, да. От гледна точка на качеството? Качеството си е нормално в последните години. Дори справките от метрологичния институт казват, че доста са намаляли на качественото гориво. Смисъл такъв, разминават се минимални. При минимално смесване, да речем, на бензин с дизел, мърда някой друг показател, но като цяло, да, проблем е с биокомпонента. Зимно време биокомпонента не издържа. Не, че не издържа, издържано е в максимално допустимата граница, която трябва да издържа. Така че едно премахване на биокомпонентите, това е доста добра идея, която според мен е до 2-3 години трябва да се осъществи, защото реално няма и смисъл икономически от добавянето на биокомпонента. Да не говорим за екология. Ако Русия обаче спре доставките, тогава вариантите какви са? Лошо. Лошо. Много лошо. Тогава ще видим цени, които не сме виждали никога при живота си. Може би на 3,50. Ще ни трябва някакво време, за да се пренареди пазъла, за да почнем да правим доставки от други страни. Да, може... Откъде? Откъде може да разчитаме? От навсякъде, от Саудитска Арабия, от много места. Горива има на много има места. Има как да се запълни тази празнота, ако това се случи изобщо. Има просто... Спедицията е малко по-висока цена, ще бъде. Нищо повече. Проблема е... Това всъщност е най-важното за хората, не е... Проблема в българските пристанища е, че не мога да влизат големи кораби. А пък, когато искате да си купите Саудитска Арабия, там трябва да купите над 50 хиляди тона, което е голям кораб, той не може да влезе тук. Вариантът да се разтваря, примерно в Гърция или там да се претваря на по-малък кораб или в Турция и пак да минават и да идват насам. Горива има. Имаме варианти все пак, но дано да не се стига до тези сценарии, казват. Точно така. Ще затварят ли бензиностанции? Метанстанции? Метанстанции започнаха да затварят в София заради цената. В момента... Колко стана? 3 лева и 16 стотинки е метана. Ще продължава ли да расте? Да, още не е дошла цената, която трябва да дойде. В момента трябва да е около 3,50. В момента се работи на себестойност. С 45 стотинки дигнаха цената на килограм само за един ден. Така че това повишение, което се видя вчерашните дни, е с тези 15 стотинки, е крайно недостатъчно.
То като цяло сега никой не работи на печалба, нали така? Ами точно така, в момента никой не работи на печалба. Последната седмица тези 400-500, които ги видяхте да се повишават по бензиностанциите, това беше старото повишение, което трябваше да се направи. Миналата седмица рязко спаднаха петролните деривати и в петък изведнъж, бам, войната явно решиха, че няма да спре, ще продължи на други фронтове и веднага се отрази на цената на деривата. Какво обаче да си мислим, какво да предприемаме като действие, когато виждаме в малки бензиностанции, които не са част от големи вериги, цени на бензина, които са под 3 лева, и то значително под 3 лева, 2,70, 2,80. А, такива цени не съм виждал никъде. Може би... Има на отделни места, има такива да, цени. Да кажем 2,90, някъде може да се видят на дизела специално, на бензина, да, възможно е 2,70 да се видят цени наистина. На бензина... Ами колегите сами определят своите маржове. Не знам, за мен е малко необосновано дълго време да работиш на така малка наценка. Можем ли да говорим за некачествени горива при тях? Не. Некачествени горива последните години, аз ви казах, няма... Процентът е много-много минимален. Много-много минимален. Това е под 0,01% на некачествени... При проверки да се срещат некачествени горива. И то е смесването между бензина и дизела. Има ли достатъчно проверки? О, да. В момента в метрологичен... Често ли са? Непрекъснато. Значи всеки един обект са си поставили за цел през 2 години да бъде проверяван. Сметнете, това са 5000 обекта, които разпространяват горива. Отделно има още поне 3000 ведомствени. Те също се проверяват от метрологичен институт, да, за качество и контрол на качество на горивата. Всеки един обект се проверява през 2 години. Добре, малките бензиностанции сега фалират ли? А и хората, само да ви кажа, хората са доста чувствителни на тази тема. Малко се усъмнат, че нещо има некачествено в горивата, пускат си проверки. В рамките на 10 дена трябва да имат отговор от службата, дали всичко е наред с качество на горивото. Малките бензиностанции фалират ли сега или не се забелязва такава тенденция? Доста от колегите почнаха да затварят на неработно нощно време. Намалиха се персонала в малките населени места, говоря. Сега в големите градове е по-различно. Има ли някакви проценти за това? Колко са си намалили работното може време? Може би като бройки. Мога да ви кажа, над 100 малки бензиностанции си намалиха работното време. И намалиха доста от персонала. Това са по 2 човека минимум съкратиха. Имам и колега в София, който съкрати към 20 човека. За Велик ден е големия въпрос. Велик ден, когато виждаме много хора, които ще излязат от големите градове, ще отидат по по-малки населени места, тогава можем ли да очакваме по-високи цени, още по-високи цени? Още по-високи едва ли. Може би в рамките на 3 лева и 12 стотинки, това ще бъде максимум, който е на този етап. Велик ден е скоро. Така, че съвсем скоро, да? Няма да имаме такова шоково няма поскъпване. Няма да имаме шоково поскъпване. Максимум ще бъде 3,13. Много благодарим. Добре, благодарим за този разговор. Димитър Хаджи Димитров, председател на асоциацията, заместник-председател на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива.